Модерните оверсайз сака. А на теб стоят ли ти добре? Изглеждаш ли добре в тях? Оверсайз саката не са универсален избор за всеки тип тяло. Ако си с тяло с правоъгълна форма, то този тип сако по-скоро ще подчертая липсата на извивки в тяло. Подбери по-прибрано в талията сако или постави колан. Ако си с триъгълна форма на тялото, оверсайз сакото ще разшири визуално раменете ти, което е добре, но има голям шанс да подчертаеш ширината на хана. В този случай е по-добре да подбереш сако с дължина до средата на бедрата. Ако си с тяло тип овал, то оверсайз сакото по-скоро ще подчертая обема в коремната област. В този случай подбери сако от по-мека материя. Ако си с тяло тип хикс, то оверсайз саката ще прикрият така красивите ти форми. Бих ти препоръчала отново да използваш колана. В заключение, много трябва да внимаваш какво оверсайз сако избираш. Аз съм Милана, професионален личен стилист, и ако искаш да се научиш да адаптираш тенденциите така, че те да подчертават естествената ти красота, можеш да си запазиш анализ в лични.